Тук е въпросът да се попитаме защо не си стоим в Великобритания, защо дойдохме в България. Няколко са основните причини. Законодателната рамка в момента в България стимулира поставянето на фотоволтаични системи върху покриви. Разбира се, това с програмата за стимулиране и програмата за преференциални изкупни цени на енергията от възобновяеми източници, съчетано с страхотната слънчева радиация, която ние имаме в България, прави цялото начинание един много жизнен, един много успешен бизнес проект. Нека да поговорим малко какво представляват тези стимули за производителите на зелена енергия. Тези стимули са въведени през 2007 година от правителството във връзка с директиви на Европейския съюз, които определят или които дават една рамка, че 20% от цялото енергийно потребление на всяка една държава, за България е договорен 16%, трябва да бъде от възобновяеми енергийни източници. За да се случи това, държавата по някакъв начин трябва да стимулира частните и публичните инвеститори да инвестират в такъв тип технологии. Ето защо през 2007 година е въведена система за стимулиране чрез преференциални цени за изкупуване на енергията. Като тези цени са гарантирани за 20 години. Разбира се, стимулите за производство на енергия от възобновяеми източници работи успешно вече в много държави. Работи в Германия, както ние сме сигурни и знаем, работи в Великобритания много успешно. Работи в Испания, в Италия, под различни форми работи в САЩ и в Австралия. На тази карта сами може да погледнете и да видите, че реално няма място в България, където да не си заслужава да се инвестира в такъв тип система. Просто нивата на слънчева радиация са фантастични. Какви са нашите цели в България? Защо ние дойдохме тук? Няколко са причините, но можем да ги обобщим като една от основните ни цели е да направим тази технология и фотоволтаичните системи върху покриви познати и достъпни като технология. Това нещо, тази технология, това предложение трябва да бъде достъпно за всички. Както за частния, така и за публичния сектор в България и както Негово превъзходителство спомена, ние вече работим с няколко области и общини по проекти за създаване на такъв тип партньорства.